Хенри! Толкова прекрасно и романтично! О, какви сладки малки балерини! О, не, какво има? Но какво си облякла? О, Хенри, вече не сме в 1905-та. Очевидно не. О, виж, Теа ми пише в стил 1905-та. Тя страда. Знаеш как е. Добре, изцяло съм твоя. Така. О, намерих тази китара в склада на Оскар. Ага, китара. Прекрасно. И се оказа, че имам дарба да свиря. Всичко наред ли е с нея? Да. Всичко е под контрол. Докъде бяхме? Не знам. Мисля, че съвсем се изгубихме. Ох, Хенри, извинявай. Теа, заета съм. Налага се да се справиш сама. Тя е супер настойчива. Слушай, знам, че ти беше трудно, но имаш цялото ми внимание. Мечтая да се върнем на този покрив в 1905-та. Извинете, правете се, че ме няма. Трябва да направя някои измервания, за да спасим Теа. Ясно. Тогава действай. Още някой? Ей, защо не разгласим, че си устройваме романтична среща? О, видяхте ли това? Все едно. Знаете ли... съжалявам. Ще дойда по-късно. Извинете. Хенри, какъв е проблемът? Сякаш си напълно различен човек. Къде е Елена, която обичам? Ето ме, тук съм, но си имам и собствен живот. Случват се много неща. Пинки, ти какво правиш тук? Здравей, красавице! Как беше космическият лагер? Научен лагер. Спокойно. Това е неутрална зона. Аз заседнах и чакам да се отвори портал след няколко месеца. Нямам суперсили и изобщо не съм висял тук цяло лято в очакване да се върнеш. Как изобщо попадна тук? Скочих обратно през портала преди да се затвори. Добре да висях тук цяло лято в очакване да се върнеш. Искам да видя портала, който направи. Абсолютно. Всичко за да те видя отново. Прекрасна. Не е за вярване, че 9 часа гледах влогове за пикници заради това. Дори не знам какво е влог. Не, Хенри, спри. Вземи покривката и си покри раменете. Добре, върви. Трябва ми услуга. За теб всичко. Помогни ми да й помогна да му помогне. Ясно. Хенри има нужда от другар и аз съм твой човек.